Приятели на Мачкаст, добре дошли с 112-то издание на нашето предаване, подкаст или там както пената го нарича, Мачкаст. Миналата седмица бяхме само двамата с него. Днес съм компанията на двама други мъже, само мъже тук в този подкаст, братче. Бори се завърна от морето, сега предполагам, че ще ни разкаже как е било. А при нас е и нашия колега Владо Иванов, който е станал много рано, за да дойде при нас. Носи нашата тениска, за което много му благодарим. И ще си говорим основно за всичко, което се случва в българския футбол през изминалата седмица, за всичко, което ще се случи следващата седмица и за едно куче на един стадион. Много искам да те питам за него. Разбира се. Здравейте. И да кажем, че пената ми е дал този цвят по-нестандартен за цветовете на матч Телеграф, но нищо. Важното е, че тук ще контрастираме с другите фланелки. Да, ти си така с фланелката на да, любимия отбор зад теб, така че имаме баланс. Поканим за един баланс, нали? Сега го има баланс. Абсолютно. От едната страна си има, другата червено, макар и с синя фанелка. Така че... Така да. Го из... да. Един да, фен на Реал Мадрид тук, сигурно по-ще си измерве някаква мъка и там, той винаги има някаква мъка. Не, няма сега, няма. Сега мислим само единствено за български клуб. Белите му любимци. Да, започваме с... Добре, не е правилно точно казвато. Започваме не, с голямата новина за деня. Не започваме. Започваме първо с това ти как прекара на морето. А. Отдавна вече беше, нека не се връщаме към тези моменти. Работа, нали помните? Знаете, само работа. Айде, това... айде, до миналата седмица беше така. Аз съм като Пенев и Сашо Томаш. Работа. Така че... Понеже го повтаряш вече, работа, да го потретя аз. Да. Днес в работата си, новата, да. Знаете, че малко така по-насочен съм към трета лига от скоро време. Да. Открих снимка на Александър Димитров, младежкия селекционер на България. С тази на бившия премиер Бойко Борисов от някъде 2009-та, може би. Много нестандартни екипи на Витоша Бистрица. Половината бяла, другата половина зелена. И така на няколко метра един от друг заснети. Идеята беше, че Сашо Димитров има една годишнина от един свой гол преди колко? 15 години е вкарал в В група, югозападната В група. Витоша Бистрица. Да, задаваш ми отговори. Така, Боги, кажи каква е новината да, в последния да час, моля те. Новината, да, Христо Тучков вече не е собственик на ЦСКА. Неговите 20% от акциите са, той ги дарява на фондация, която притежава клуба. Причината за това решение е постът, който той заема в FIFA, както знаем. Това не му позволява да съвместява двете длъжности, т.е. той не може да не бъде на толкова висок пост в FIFA и да бъде собственик на... или да бъде част от управлението на даден клуб. Да. Самият той, така чрез официално съобщение, казва, че за него акциите не са най-важно, той винаги ще си бъде армеец, ще си бъде червен, който не се съмнявам, че е така. И винаги ще бъде до отбора, а пък постът му в FIFA е добре не само за самия него и за българския футбол, който също е така, разбира се. Ако така, те питам как му е точно постът в FIFA, аз си признавам, нали, като наименование на позицията да, му да. И аз не съм сигурен точно аз, как е. Но да, знаме, че Христо Стоичко винаги ще бъде на висок пост, само заради името. Дори посланник на FIFA. Да, мисля, че посланник беше конкретни точно. Въпроси да бъде... Да. Така че да, ами дай направо да, така да си го изговорим това нещо. Mm-hmm. Как ти би го коментирал като човек седеш червените де толкова години? Звучи логично и закономерно. Звучи европейски. Най-малкото, че нямаме или по-скоро имаме потенциален конфликт на интереси. То така е и обяснението, да. Обосновката. Mm-hmm. Ами... Ако успее Христо Стоичков да идва по-често на мачове на ЦСКА като посланник на FIFA, отколкото както идваше малко по-рядко като съсобственик на една пета от клуба или в един момент даже може би беше една трета. Да, те сега останаха трета, 20% те, да. След последното прехвърляне на собствеността. Надали някой ще му се уби. Всички да, ще да, бъдат щастливи да виждат Христо Стоичков на за момента на националния стадион Васил Левски. Живот и здраве след 2 години
на новата армия. Да, да. Ами, това, което се случи с Христо Стоичков да бъде част от УЕФА, според мен е много голямо признание, не само за самия него, всички знаем за спортните му успехи през годините, какъв футболист и каква всъщност легенда е, не само за България, но и на европейския и световния футбол. Така че това признание не само за него, но и за цяла България. Директно преплавам към следващата тема за България. Само да вметнем, може би, че то самото му назначение в FIFA дойде доста изненадващо. Някак си покрай командировката му на европейското Германия. Да, там имаше една синка с Инфантино. Да, и оттам след А може пък Инфантино да го е гонил определено време, в кавички, за тази позиция. Факт е, че покрай това, което Стоичко беше журналист, журналист, да си кажем. Беше си на работа там. Да, толкова години в телевиза. Показа, че той за не е като много други, които си всичките връзки си ги губят с времето и така, защото ние видяхме, той отива при Меси, прегръща целуват се, отива при Мбапе, прегръща целуват се, отива при Михаил Аудруп, при който сетиш, и този факт е много важен. Близо е. Близо е до големия футбол и то не много близо. Не спира да бъде близо, да. Не се е дистанцирал. Mm-hmm. И явно това е било забелязано от президента на FIFA Джани Инфантино, който знае, че този човек може да построи мост до всеки друг. Абсолютно. Което е много важно все пак. Аз лично не смятам, че на тази среща той се е сетил за Христо Стоичков. Според мен това е процес на по-дълги преговори предварителни. И това е било просто нещо като кулминация, с която, нали, да се даде може би някакъв наклон на слуховете, че нещо може би ще се случи, и то в крайна сметка да се случи. И може би сега е бил момента пък да се случи. Да се случи, точно така. Така че... Пожелаваме успех на Христо Стоичков и желаем успехи на националите, които, какво се случи, Боги, моля те, кажи ли за твоята радост. Всички знаем, Владо ти беше на стадиона. Не. Но успя да стигнеш. Останах си само с стадиона с кучето. След това ще се върнем там. Добре. Много щеше да ми дойде. Да. И писаха ми няколко човека в Трибуна Утра, не си ли на матч? Няма. Не може да си навсякъде, но факт, че на колежа се случи това, което го чакахме 2 години. България отбеляза своята първа победа от доста дълго време. Официален матч. Да. Абсолютно. Да. Да. Защото иначе март бихме Танзания, но това е така, че, съвсем различно. Да. Илиян Илиев явно доста добре е построил националния отбор към момента. Как виждате вие нещата? Ами аз да кажа, че да съм много доволен наистина от националния отбор, защото каквото и да си говорим, Северна Ирландия си имаше футболисти на Ливърпул, има футболист, така момчето, които играят в сериозни клубове. Ние играхме с 3 футболисти от Черноморе. Това не е за пренебрегване. Един резервен нападател от Спартак Варна. Да, в смисъл, но ето виждаме, че Илян знае кое, как, къде да го направи, как да го направи. Играме добър футбол. Това се видя срещу Беларус. Смазахме ги. Буквално ги смазахме. Първото по време беше едно от най-добрите. Първото беше по-силно от матча с целия Север Ирландия, да, които аз съм гледал. След това, гледайки по-рано в неделния ден Люксембург и Беларус, Люксембург, който беше смятан за фаворит в нашата група, то също да, може и да стане първи, но видяхме, че Беларус въобще не са толкова лоши, както ние смятахме, тези Беларус, те ще ги пием. Че сме ги изпуснали едва ли. Да, трябва да съжаляваме. Да. Нали, също време пък Север Ирландия победи Люксембург, но пък ето, че ние постигнахме своето. Много съм доволен, аз лично си го кажа, от себе раздаване, от начина на игра. Ние двата мача, те не ни създаха и двата отбора някакви 100% гол положение, който да изтръпнеш, който да кажеш ох, така. Не сме треперили. Нещо много важно, и ти като човек, който ходиш по стадионите постоянно, и то от най-долната дивизия до най-горните, да те питам, добре ли е според теб Сомбор да играе извън София? Ами в случая да. И то в Пловдив да играе. Ето, да, конкретно Пловдив. Пловдив е, за момента ми се струва много по-добре като идея. Видяхме и своеобразното обединение на феновете на Локо Пловдив, Ботев Пловдив и Левски. Да. В посока, че е дошло време да се подкрепя националния отбор, да се посещава стадиона, когато има вече и възможност, да. Тъй като едно, че Разград дълги години е твърде далеч,
по-малко футболен регион е някакси дори от към масовост, от към бройка. Да, и все пак София Пловдив са далече. Да, да. И най-вече, че имаше закрити врата. Да, от... да, всякакви такива. Да. Да, да. И в крайна сметка видя се, че това присъствие помага. Помага, помага, определено. За добро или за лошо. Между другото, феновете на ЦСКА малко така се дистанцираха от този порив за подкрепа на националите. Това исках да те попитам според теб. Защо така се получи? Ти доста добре познаваш ЦСКА. Следейки процесите като цяло, нали, агитките, има до някъде логика, защото все пак ЦСКА, сектор Г, да си го кажем, те останаха сами на амбразурата в онзи протест пред Бояна около месец-месец и половина, когато се стоя. Да, те реално бяха сами. Те бяха сами. Бяха. В общи линии една битка с предизвестен край. Дори в крайна сметка сякаш останаха сами и не бяха подкрепени от самото ръководство на ЦСКА, тогавашното. И този път сякаш те все още искат да покажат, че не са забравили битката си за промяна в българския футбол. Не я припознават като от гледна точка на някаква същинска промяна все още, но пък точно тук е и задачата на Георги Иванов Гонзо да убеди всички в България, футболните привърженици, че наистина има желанието и има атрибутите да извърши промяната по такъв начин, който би... както се казва, изстрелял в правилната посока българския футбол, защото то няма време за губене. Надали ще стане с чудодейна пръчка, надали ще е някакъв фойерверк нагоре, но да се тръгне малко по-уверено и по-стабилно напред. Аз съм на мнение, че много път си оговориме, че то национален отбор не е на Георги Иванов, не е на Христо Ичков, който беше до него, вложата, който беше страхотно наистина. Той не е хората. Твой, не е мой, той е на всички. Е на всички. И трябва да си го подкрепяме. Това е положението. Няма го Вечицо, няма го Бълъков, няма го Бербатов, няма го Стян. Това ни е отбора. Това са ни футболисти, примерно един-двама, да речем, които ги няма, или там са контузени, или са в форма. Това ни е отбора и се радвам, че Пловдив подкрепи този отбор. Той не е само Пловдив, просто имаше хора от цяла България, разбира се. И от Зара Бойс от Берое имаше, съответно Стара Загора по-близо до Пловдив. От Ловеч знам, че имаше със сигурност част от... От Търново видях, че имаше. От Варна имаше също. Да, да, да. Хубавото на футбол е, че обединява и сега мнозина казват какво толкова се радвате, нали, една победа, ние тук толкова години. Е, да бе, ама ето има един сериал, Мандалориан се казва, и там слоган е This is the way. Сега от някъде трябва да тръгнем и да започнем да катерим в крайна сметка. Това са футболистите, с които Илян Илиев разполага. Той много добре ги познава, с някой работи в Черно море, все пак с останалите се срещава по стадионите в цялата страна и според мен начинът му на работа се отразява и на резултатите. С удоволствие сядаш и гледаш матч на националния отбор, което не се е случвало от много години. И да, една птичка пролет не прави. Той е един матч, нищо не променя, но дава един вид самочувствие. Дава някаква надежда. Огън, и надежда. Разпалва някаква искра. Да, прав си. Защото това го нямаше доста дълги години. Имаше едно интервю на Лоран Фини преди матча. Не знам дали ви попадна. Бившия наставник на Пирин. Да, той е национал на Северен. Това има близо 50 матч. Той казва, не ги подценявайте, защото това е много футболна страна. България. Тоест той казва за Северна Ирландия, не ги подценява. Предупреди ги. Да, факт е, че да, имаше защо. Ние си обичаме си футбол, обичаме си спорта. Видя се и по време на Олимпиадата, какво беше, каква еуфория. Смятате, че национален отбор направи малко по-добри резултати. Казвам ви, стигнем ли до, защото ако завършим първи в нашата група, ще играем полуфинален бараж за световно. Полуфинален бараж. Демек с друг от четирите първи в трета лига. В Лига С. Казвам ви, че тогава, да речем... Бараж за световно, така ли? Точно? Полуфинален. Да. Полуфинален, да. Че тогава, според мен, Васил Левски ще отесне. Стигаме ли ние до такъв матч, Васил Левски ще отесне. Защото този матч вече според мен тогава ще играе на Васил Левски. Да, да. Гледаме отново към щатите 30 години по-късно. Да, абсолютно. Да. И представате ли си тук да дойде Швеция с всичките си звезди, защото Швеция е потенциален съперник. Какво чудо ще е?
какъв ще е интерес и каква е уфория. А представяте ли се да, да бием шведците? Сега, дай ние да станем първи в групата, пак след това да стигаме до шведците, както казва Димитър Пенев. Така че, да. Признавам си, между другото, че не бях прочел толкова надълбоко правилника на променения формат на Лигата на нациите. Ние тук отгоре с колегите в Матч Телеграф вече два дни го разискваме, защото има много промени, нещата са много различни. Запомних, че Лига А, реално там вече първите два във всяка от групите ще се класират и ще се завъртат четвърт финали, нещо подобно, доколкото имам някакъв спомен. Ако... Да, четвърт финали за победител в Лигата на нациите. Тоест няма да бъдат само четири отбора участници в финалния турнир. И тук ще е така. Тоест сега, ние ако завършим втори в нашата група, също ще играем с другите втори. Другите три победители. Да, или победители, не знам как ще ги разпределят. И от тях ще се качи в по-горната дивизия. Демек. Много е важно да бъдем първи или втори в тази група. Много важно първи. Това е просто от изключителна важност. Ами стискаме палци на момчетата. Пожелаваме успехи на Илиян Илиев, който наистина... Това, което постигна с Черно море миналата година и както започнаха сега сезона, къде с Черно море на второ място? Да, не се лоши. Мисля, че човека наистина се разбира от работата. Хубавото е, че хората го харесват. Има много голям кредит на доверие. Така. И това е много важно. Българин е... Да кажем, че може би много ключово беше също... условието да си остане клубен треньор. Да. Според мен това много помага. Помага. Въпреки, че не знам той има ли почивни дни, но... Помага, защото явно, виждах... че той жертва. Жертва това е ясно. Лично време е изцяло. Но тук той се казва говорим. Още с идването. Сега ще можеш да вижда сина си по терените една група, който е малко, нали, така. Ама да, така е, нали, Илян Илиев се върна в българско, който ще играе за ЦСКА. Нали, пожелавам успех, защото е много добър футболист. И така, добре, защото Илян следи всяко нещо случи с българския футбол. Той всяка една събота неделя е вътре в играта. А не като другите треньори, като нали, Младен Кръстач, който беше преди него. Той стои в Белград, вари си ракията, пусне си Диема Спорт и си гледа матча. Не е така. Трябва да бъдеш постоянно част от тези процеси, за да видиш кой какво прави и що прави. И какво може и спрямо това, което в каквато момент на форма си ти, той да може да... Да вижда как да процедира правилно с играчите на терена, да види къде куца, какво вади, видяхме в матча, извади, какво беше? Трима нападатели или защитници? Двама ли? Той си прави си. Има си някаква негова той стратегия, която степен работи. Познава, познава. Ще знае кого може и как да го ротира, евентуално да примерно, преквалифицира дам нещо. Дам ти примера. Игра Черноморе-Левски, да речем, такъв матч предстои между другото, нали, не следващи кръг, по-нататък. Той започва да разузнава Левски. Той разузнава Алекс Колев. И знае, Алекс Колев е добър в пресата. По-слаб е в завършека. И това го предава на своя футболист, който ще го пази. Да речем, това е Живко Атанасов, нали, който е съотборник в Самбор. Да. Но същевременно той знае и кои са добрите и силните страни Алекс Колев в Самбор и там ги използва. Тоест, той постоянно се сблъсква с тези футболисти по една или друга форма. Не, той, освен че ги познава като футболисти, всъщност да кажем, може би, което е. Аз си мисля, че е ключовото в ядрото на този национален отбор. Той ги познава и като хора. И до голяма степен избора му пада върху характерите. Убеден съм, че той е готов да избере малко по-слаб футболист, но по-силен характер, защото до там сме го докарали, че в момента на мускули с... Трябва двойници. Това е реалността. Като казахте войници, нека поздравим Алекс Колев и Кирил Десподов. Страхотна асистенция и страхотен гол. Да. Така че изключително отработено добре положение. Алекс си открадна топката, подаде в точния момент. Десподов беше... Без да се замисли. Пусна паса, да. И просто Десподов е беше там, където трябваше абсолютно. Да бъде. Наистина, поздравления за това. Такова имаме и веднъж другите да сбъркат в наша полза и ние да се възползваме. То беше ясно, че след целия невървеш национален отбор, щеше да в един момент това да ти се отбука. Съдбата ще ни върне, защото ние, Беларус, буквално ги помляхме. Буквално. Започваш матч с Северна Ирландия, две гради ударихме до... Знаете, нали, видяхте Киро Десполов какъв фаул би.
преди това да не миналата година Ляхов се година върна. Толкова Алекс, загубени Алекс мачове, Петков си вкара автогол. Да. В Сърбия, да, Митрович, в Сърбия, в Разград, 96-та и дори минаваше от 6 минути поражение, 96 и 12-13 секунди вкараха за един ден и ще ден престижна победа над Сърбия. Фото минало. Да. Просто ние си се палим, нали, така да, като... Да, като всеки един гледаме българин в крайни сметка. Има 3-4 човека в този национален отбор, които аз така смятам, че те са гръбнака и по тях мога да се гради. Вратарен е добър, наистина в форма е много, Димитър Митов. Прави страхотно начало с Абърдин. Другия, който много ми харесва е Илия Груев, разбира се, който, нали, с времето си така си напредва. Израства си. Филип Кръстев, който е страхотен футболист, но не израства, сякаш още има време, защото този червен картон, който го получи срещу Беларус, беше наивен. Беше наивен. Но пък има страхотни качества. Факт. И разбира се, Кирил Деспов, който вече си е класа и за този национален отбор, той си е лидер на този отбор и вече си го припознаваме като, нали, като лидер. Да, като той не е лидер. Случайно капитан. Да, не е случайно капитан. За Филип Кръстев да кажем, може би пък това постоянно отдаване под найем до някъде. Може би разконцентрира. Как го разконцентрира. Възможно. Защото в крайна сметка... Нямаш принадлежност към никого. Ти не знаеш... Нямаш и... Да, като... Не можеш да се застопориш, да се концентрираш. Като започне трансферния пазар, не знаеш къде ще спиш утре, други ден. Да, къде ще отведе вятър. Ми не е лесно да си част от, как беше, City Group. Но пък страхотно са отпразнували след това момчетата. Видяхме една много готина снимка от съблекалнята на колежа. Ние сме ходили с Боги, портболници и Владо. Аз видях пици и бира. Явно им е било готино на момчетата, хапнали се стандартно. Нека малко да се позарадват, защото само ги критикуваме и ние ги критикуваме много. Няма какво да се... Ама ви сега, когато трябва да се критикуват. Когато трябва да бъдат похвалени, ги хвалим. Мисля, трябва да се... правилно да се подреждат нещата. Всъщност, като се замислите при Илиан Илиев, всъщност хвалбите лека по лека си нарастваха с всеки изминал матч. И то най-вече пак, може би, ще го повторим, че хората се радват на душата и сърцето, което влагат футболистите. Това е. Да се получи не винаги положителен резултат, нали? Но това е. За момента са си... Ние трябва да ценим... Няма отрицателни при Илиан резултат. Нямаме загуба. Точно. Нямаме загуба, да. Да, давайте се насочваме така, към първенството. Да се започваме към първенството. Не, извинявай. Първо да си изминеме през Горна Оряховица. След това човека... Тя е част от първенството. Тя е част от първенството. Значи, гледам миналия уикенд, 50 човека в Инстаграм постнали някакво стори от някакъв матч с много хора и едно куче. Викам, какво се случва? Изпуснала съм нещо много важно. И виждам, че играят... Не си штракнала... Диема спорт на втора лига. Аз да кажа... Мога да бъда навсякъде. Аз искам да кажа, че гледах малко Ирландия и Англия. Те се бяха повечето време. Обаче сърцето ми не издържа. Включих си на Локо Коронетър. Видях пълен стадион. Уникален гол. Абсолютно. Страхотно. Дерби. Кажи сега как беше. Не, и кучето. Разкажи за кучето. Кажи сега това куче откъде дойде, какво направи, защо някакво куче на някакъв стадион се мутае. Първо да вметна, че аз на това дерби изобщо не съм имал колебания дали ще отида. Преди 10 години пак така покрай Трибуна Ултра посетих последното реално. Последният сблъсък между Локо Горна и Ета. Даже беше в ниво северо-западна В група. Те бяха още В група. И тогава на стадион Ивайло пак си се получи страхотен матч. И то не е имало и въпросителна. Просто така се случи чисто и хронологично и периода Локо Горна тръгна нагоре от В група, от трета лига. Етър пък се случи, че изпаднаха и двата отбора се засякоха точно в този сезон. Директно беше ясно, че отивам. Кучето се появи второто полувреме. Не знам откъде си се беше шмугнало, явно имаше афинитет към футбола, понеже то направи 2-3 сувалки, не съм сигурен по телевизията, в прякото предаване на колегите, колко пъти е успял да влезе този 4-нок любимец в кадър. Обаче беше доста забавно, то в един момент в цялата пошилка измежду факли и димки, сигурно животинката и тя се постресна, по някое време сякаш изчезна, успя да се измъкне. Насочиха го явно виковете, но винаги е колоритно да има подобно
подобна вметка в кавички. И как беше, иначе като атмосфера? Много добре. Беше приятно. Много добре. Агитката на Локо Горна със сигурност се бяха подготвили. Имаха си 10 годишни на там тяхната младежка фракция Jolly Roger Firm, която пък е кръстена на старата Jolly Roger Firm от 30-ти на години съществуваща. Изобщо в Горна Оряховица си се развива така ултракултурата от поне 3 десетилетия. С много сериозно влияние от английския футбол. Така, двама от авторите на футболни книги у нас с техните псевдоними Тош Макинтош и Гили Блек. Те са именно фенове на Локо Горна. Поздрави на Тодор и на Филип. И със сигурност тяхната любов и афинитет към фенството, агиткаджийството, вижда се как тази работа в кавички се предава през поколенията. И сега 10 годишнина бяха отпразнували точно младежката фракция JRF на Локо Горна. Етър със сигурност добре си представя. Имаха добро представяне. Около 450 билета, мисля, че прочетох вчера в супер отчета на Локо Горна, който бяха дали като бройка и разбивка на билетите. Около 800 деца, 600 с родителски декларации за безплатно влизане, плюс още 180 деца от школата на Локо Горна и общо около 3500 зрители. Ако има повече такива мачове, със сигурност футбол ще върви нагоре. Много е хубаво, праси. Много е хубаво, че тази година втора лига върви в пауза на националните отбори. Супер е. Да, супер е. И там на тези празни дни... И тук съвпадна перфектно. Перфектно съвпадна. Не играеше България. Матча именно поради тази причина си остана в събота. Да. Нямаше нужда да се мести в работен ден, което като цяло... Събота, почивен ден, много повече хора перфектно, могат да го посетят. Перфектно. Естествено, плюс в събота беше окей времето. Да, не беше пък на гърба и на националния конкретно отбор. Да. Между другото, да честитим 95-та годишна на Локомотив София, които малко се позамислих, защо пък не дръпнаха в събота и те своя юбилеен матч. Който беше в часа на годината на основаване 19.29. Да, точно така, да. Страхотна инициатива, но сякаш може би трябваше да направят в съботата, беше идеалният момент да я направят. Супер беше в събота, аз така си го мисля. Арда я направиха в събота. 100 годишен. Или беше в петъчен ден, чакай. В петък, точно така, да, в петък. Петък, 6 септември, петък, мисля, че го направиха. Георги Иванов се прави от националите и директно отида в Кърджали на празника. В Кърджали за 100 годишния. Да вчестим и на Арда и на техните да. Фенове, разбира се. Там вековен юбилей. Всички тези неща са наистина хубави. Хубави да ги има, защото да се помни кой къде е бил, какво е бил. Да, защото Арда е фактор тук в българския футбол последните 5-6 години, но пък там е имало футбол преди това. И трябва и хората да се спомнят. Да и ще ми след да това. Да. И хората трябва да се спомнят тези моменти. Давайте отиваме към първенството, че не остана. Само да отметнем, както и приятел от Беласица Петрич казва, двуполюсният модел убива българския футбол, но пък, да го кажем и ние, нали, не всичко е Левски ЦСКА. И футбол, нали, има в различни... Да, имало е и ще има в различни точки, в крайна сметка. Така е. Момчета, дербито на този кръг според мен е между ЦСКА 1948 и Левски София, което ще се играе в неделя от 19.15. И 15 часа. Какво очакваш ти като този матч? Очаквам, че то като гледахме последните два мача на Левски, няма да го видим сега с отбора на ЦСКА 1948 на Бистрица. Както знаем, на Бистрица се играе изключително трудно винаги. Било то с или без публика. Вътре или вън. Не знам, не съм гледала статистики. Ще ми извините, за което може би знаете малко повече. Между тези два гранда. Левски мисля, че е положителен баланс, но като цяло е много равностойни. ЦСКА 48 май имат, аз съм запомнил май две или три победи на Герена имаха. На Герена е рано, помня сигурност. Да. Миналата година. Когато Стойчо Младенов, все още като технически директор тогава, каза, мен балансът ми е положителен. Нали? Да. Разбира се. Според мен Станислав Генчев и екипа му са си извадили доста добро заключение от последните два мача, от които взеха точки, но реално не показаха това, което могат. Това, което започнаха в началото на първенството. Днеска, между другото, прочетох. Може би пък предходните им два съперника, то е ясно, че Лудогорец е висока топка, но там бяха поразчели до някъде
Да, да, да. Стила на Генчев. Бяха, бяха. И във Варна, нали, Иван Цветанов. Да. Той просто човека си, той така, човека си спази прякора, да го поздравим и него. Да. Просто си спази прякора. Хикс. Ами, да. Право си, че според мен Генчев и неговия екип трябва да свършили работата си в тази пауза, защото този матч е много тежък. Убеден съм. Троен матч, както и да го троен погледнеш. Троен матч е 1948 с отбор, който е много труден за побеждаване. В Бистрица и Водогорец го отнеси, и ЦСКА го отнеси. Там е изключително трудно всеки, който отиде. Това е отбор, който все пак отстрани съперник в Европа. Беше накосан да отстрани два съперника в Европа. Факт. А и сякаш те бързичко се отърсиха от отпадането в лигата на конференциите и вървят по някаква възходяща линия към резултат. Въпреки че продаваха основни футболисти, взеха сега много нови. Ние буквално не знаем кой ще е картикиран, не може да запомниш, кой какъв е. Да, тук станаха, нали, много, но сега ще си свикнем с това нещо. А днес четох точно, че Станислав Генчев е забранил на футболистите да тренират самостоятелно заради контузията на Асен Митков, който е решил, нали, да се подготвя самостоятелно, и в крайна сметка това изиграва лош шега и не може да разчита на него. Мито Асен му е важен, още повече, че Карлос Кене има някакви здравословни проблеми. Именно, така че и там има проблеми. Надявам се обаче те да бъдат преодоляни за дербито, казвам дерби, защото това е столично дерби. Владо, ще бъдеш в надежда. 19.45 на 16 септември Локомотив София ЦСКА, втори матч на Томаш, начало на червените. Планирам да бъда, въпреки че уикенда отивам на рап концерт в чешката столица Прага. Така ми беше стукнало преди половин година. Любимия ми словашки рапър, да го уважа. Как се казва той? Ритмус се казва, което на български означава ритъм. Да, няма много импровизация. И всъщност, но пък звучи добре. Да. И точно виждайки програмата и си казах, добре, завръщането на сектор Г на трибуните, точно в понеделнишки матч, и най-малкото, че ще има атмосфера и ще може да се заснеме епизод с качествени ултрапродукции на стадиона. Замислих се, между другото, 100 и кое издание е това на матчка? 112. Аз до момента съм на 72, ама ще ни догониш. Вие много плътно карате, така че продуктивността при вас е по-висока. Ако са ни верни цифрите. Къде е Локомотив София в класирането? Локо София в момента е на 10-то място с актив от 9 точки. Игра в центъра, да. Ами... Така, а ЦСКА знаем, 3 точки на 15-то място, само септември зад тях с 0 точки. ЦСКА не влиза в екранчето на телефона, да, на класирането. Абсолютно, но доста пък септември ще играят сега с Славия. Предполагам, че няма да имат възможност да напреднат с точките. Ако Пената беше тук, ще же каже много ясно, че ще ги биеме, но нищо не е ясно във футбола, в крайна сметка. Хубав матч, междуто е това, което гледам, Черноморе Арда. Да. Макар че Арда като гост не са много стабилни, но пък Черноморе. Но пък Тунчев си може да измъкват подобни гостовния. Да, Ботев, Враца, Спартак, Варна, двата отбора с нови треньори. Да, Християнев и Кириакос Георгиов, който така реално за мен. Кириакос Георгиов, който дойде от академик Свищов, да споменем от трета лига. Нещо много смешно, между другото, да кажем. Така. ЦСКА отмъкна треньора на Спартак Варна. Така. И, нали, всички казаха, ама те, нали, не действат етично. Но също Спартак Варна отмъкна треньора на академик Свищов. И днес, между другото, беше излязъл и новия треньор на Свищов, обаче... Да, видях го ясно. И аз не го запомних името. Видях само, че в Своге пък се връща от втория състав на... Не мога да ти кажа. Хубав истински футбол, така. А видях, че Хрис Такиски стана някакъв трон, мисля на Спартак Пловдив, така че стигнахме дори до трета лига днес, така че това е много, много добре. Големи рукади станаха от една. Ами да, защото от една треньорска смяна и. Ами не, имаше плюс това, но пък имаше и пауза в първенството, и тогава много отбори искат да си сменят треньора, за да има време. И да си дадат насока най-малкото до зимата. Да. Кромоград Лудогорец има, но тогава Кромоград много измъчил Лудогорец. Тази година обаче Крумоград не са във формата, в която бяха миналата година. Миналата година има преди все пак ги водеше Станислав Генчев и беше подредил, така доста добре структурирал един много стабилен отбор. Сега се вижда според мен липсата на Генчев. И на Алекс Колев. И на Алекс Колев. Абсолютно. Така че не смятам, че ще бъде някаква пречка за Лудогорец.
то мача аз лично го виждам. Друго дерби обаче, ясно, което няма... Ясно, така. А друго дерби обаче, което е много важно. Боеро е Ботев Пловдив. Да. Битката за Тракия. Макар и в някаква по-странна форма в момента. С латино битката на Тракия. Латино дост, да. Латино-африканската битка на Тракия. Беро и Хуниорс. Беро и Хуниорс и в Ботев има много африканци. Да, да, да. Много ли футболисти. Точно нали не се коментира това нещо. Легионери Бол. Вижте, сложим ли емблемата на Бороя тук? Емблемата на Ботопо е винаги е дерби. Без значение какви са хората в зад отбора. Обаче ми е правило впечатление, че Бороя на собствен стадион не играят чак толкова добре. Да, по-добър гост са. По-бър-гост. Като гости играят по-добре. Вие как мислите? Да, по-освободено, по... Не се притеснява така. Може би просто самия домакински фактор и очакванията на публика да. Малко повече ги гипсират. Футболисти, не забравяйте, в Берое са повечето футболисти от долните дивизии, чужденци от долните дивизии, те не играят. И като ревне публиката зад гърба. Да, и като дот в Стара Загора са традиционно всичко от минимум по 1000 човека и като ревне и те явно се притесняват и не могат да извлекат. А и се очакват ти да атакуваш. Какъв футболист ти да се притесниш от 1000 човека, аз не мога да си го обясня. Аз водим подкаст, който ни гледат хиляди хора. Как да се притеснявам? Различно. Защо да се притеснявам? Различно. Едно е в очите, едно е 90 минути някой да говори. Не реват хиляда души около нас, да, но... Да. Но е някой да каже... Хората идват на стадион Берое с идеята да гледат атакуващ и атрактивен Берое. Да. По възможности, резултатен. Това са хора, които голяма част от тях са виждали отбора шампион. Така. Или по-малка част, да речем, по-малко поколение са виждали отбора. Стоя на купа е в евротурнирите и вице шампион. Само ще ви кажа, че Берое към момента е на седмо място в класиране. Да, те не само това ще ви кажа. Лошо, те си вървят като... много добре, взимат си точките, взимат си мачовете. Макар, че вече втори пореден сезон, Берое е до такава степен дебългаризиран, че не прилича на себе си. Със сигурност агитката и така верните привърженици в Стара Загора не са много щастливи, но пък ако не друго, тук там е, мисля, че и от по-младите момчета от школата най-малкото ги качват към групата. Да, има едно момче, Виктория Вълков, ми ще стигне до младежка. Мисля, че да. Набор, да. Ами вижте сега, голямата им звезда Себастиан Вия вече го няма, така че разчитат изцяло на себе си вече. Да, така е. Давайте отиваме към прогнозите. Ами, ако искате... За ЦСКА Лок София нещо, кажете вие. Аз чакам с търпение да видя това, което е направил Томаш в тези 10 дни, които бяха в Банско. И друго, да видя новите футболисти. И да позапомним малко имена. Да. Да, защото много дойдоха. Брата на Бачуай, Крило от Косово национал, Бютучи, Джеймс Ето, който игра също преди паузата, като звяр за Бота срещу ЦСКА. Сега ще играе за ЦСКА. Пинто... Така че, кой пропускаме ми някой? На Пинто малкото име, ето, още не съм бил. Мика, Микаело, Пинто, да. Който игра за Люксембург. Не знам защо Нуно Пинто само ми изплува в главата. Да, защото и такъв имаше Флевски, лявбек, португалец. Мика Пинто, който ще играе срещу България, октомври месец с екипа на Люксембург. Изобщо голям брой нови футболисти. И нямам търпение аз лично да ги гледам, казвам ви. Ми такова нещо на буквално на килограм. Да. Но пък от много може да не се е излезе нещо. Да, и даното няма как. Ето, трябва да излезе. Няма как. ЦСКА с този отбор, който беше, нямаше как да стане. Нямаше смисъл. И този треньор, който беше. Нямаше да бъде 15 в крайна сезона, но щеше да е 6 или 5. Това не е отговаря. Да изпълнителката стандартите са 105. На... Да, на Сипиш. Да. Между другото, този кръг започва с интересен матч. Локо Пловдив и Хебър. Любо Пенев се изправя срещу предишния си отбор. Да, интересно. Да. Не смятам, че Хебър познава. Ще бъде пречка за Локомотив Пловдив към настоящия момент. Смятам, че Локомотив ще спечели. Но пък Хебър изненадаха Левски си игра, въпреки че нали Левски успяха да си вземат точките от тях. Макар и минимално. Макар и минимално, естествено. Да. Така, че... Той в Бистрица... Сега в неделя или в събота ли се пада? В неделя. И там надали ще валят голове. Поне така си мисля. При ЦСКА 1948 почти никога не валят голове. Не знам също. Еми... Много стабилна защита. Много. Силен вратар. Стабилни са. Когато сина на Валио Илиев е отзад, нормално е... Добър, нормално е да е плът на защитата. Да. Да. Интересно. Момчета, Владо, ти знаеш, че ние тук имаме една игра с пената и боги, едно класиране си правим, ние резултати даваме и ще ни е много приятно да те включим. Да, и започва от него директно.
Така, Владо, как смяташ? Вие тук сте записали вече? Да, да. Моите тя са си ги записал, записал, да си ги спомня и напредат. Да, така, как смяташ, че ще завърши матча между отборите на ЦСКА 1948 и Левски? Хм. 0-1. Така. Според мен Генчев ще излъже Валю Илев по някакъв начин. Лок София ЦСКА. Нула на два. Така. Крумовград Лудогорец. Един на два. Така. Тотнъм Арсенал, преминаваме към Англия. Дербито на Северен Лондон. Горе колегите, които са от Арсенал и Тотнъм, вече напрежението ги е... Арсенал ще победи, може би, с 2-1. Така. Преминаваме към Испания. Реал Сосиедад и Реал Мадрид. Мъко моя. Еми 0-1. А, добре. Може Мбапе да... Ама аз им чувство, че давам само някакви такива... Твърде логични. И Хирона Барселона. Мога да дадеш. Миналата година Барселона победи Хирона с... Хирона победи Барселона с 4-2 на Камп Нау. Не на Камп Нау, там където играят в момента. На Монжуик. Айде, да пробваме изненада. Тук 1-1. 1-1. Така, Боги ти ли ще казваш ли да чета нашите? Да, ще ги кажеш това, ще ги четеш. ЦСКА 1948, Левски 0-0. Лук София ЦСКА 1-3. Кроноград Лудогорец 0-2. Тотнъм Арсенал 1-1. Реал Сосиедад Реал Мадрид 1-1. И Хирона Барселона 1-2. Бързо. Така, бързо, точно, ама ти си ги обмислил в главата. Мисля съм, да, ще видях по-рано. Да. Така, смятам, че Левски ще победи ЦСКА 1948 с 1-2, с 2-1. Лук София ЦСКА 0-2. Кроноград Лудогорец 0-3. Тотнъм Арсенал 1-1. И аз го виждам като теб всъщност равен. Реал Сосиедад и Реал Мадрид 1-2. Хирона Барселона 0-2. Така, пената смята, че ЦСКА 1948 и Левски ще завършат наравно 1-1. Лук София ЦСКА, аванс на ЦСКА с 2-0. Кроноград Лудогорец 1-2. Тотнъм Арсенал 2-1. Този резултат ме изненава два от пената. Не знам какво се случва с него. Това е магия, магия прави. Някакви магии прави. Магията на Висшата лига. Дава равен 1-1 за Реал Сосиедад Реал Мадрид и Хирона Барселона 0-1. Еми... Това са резултатите. Това беше нашия епизод. Владо, много ти благодарим, че... Трябва да кажем нещо много важно. За... Да, изчакаме. Да, извинявай. Давай. Владо, много ти благодарим, че беше нас гости си. Говорихме за български футбол. А ние бихме искали да кажем на нашите зрители, че един от нашите приятели, бивш участник от Игри на волята, Аспарух Тотев, има много голяма нужда от подкрепа, не само от нас, но и от вас, разбира се. Преди месец и половина е пострадал, бил участник в пътно-транспортно происшествие, той е бил с мотор и в крайна сметка факта към днешна дата е, че се нуждае от помощ, за да се възстанови. Може да отворите неговия профил, има много дарителски кампании, включително на нашия профил, може да намерите как да му помогнете. Спорух, с теб сме. С теб сме и внимавайте по пътищата, защото е страшно. Абсолютно. Стискаме палци за по-бързо и скорошно възстановяване. Да. Така е. А вие продължавайте да цъкате към банката, да ни гледате във всички наши онлайн платформи и до следващия път.